Здравейте на всички наши приятели, всички тези, които нагледате, наблюдавате. Ето, ние сме на поредният покрив и сме го разфърлили като парцал. Вижте какво става тук. Някакви огромни дупчалета. Да. Този скат прекалено отвесен и всяко камъче се търкаля и слиза. Там пада долу чак на колите отгоре. Веднъж изтървахме един чук, който падна долу. Получи не приби никой, не удари колата. В същия момент на същото място нямаше нито една кола. Това беше хубавото. Ето го той чук. Прославутия, който се засили, падна долу по наклонината. Няколко пъти падаха летиви оттатък в оня край. Пък в този край, от тази страна, е тези керамиди, които бяха наредени малко по-надолу. От чукане и вибриране тръгнаха надолу и са изпадали тук отзад в двора, поне не беше опасно. Работа на покрива не е толкова лесна, не е толкова приятна. Има много буклуци, много щурити, хлъзгаво от самата кал, която е останала под керамида. Тук вече е по завършен вид, нарязано, стегнато. И горната капандура, и долната капандура, и ония скат, и този скат, и това вече е направено и остана да завършим само и тази част, която е до асансьора там. Така. Ето стоя на билото и вижте как се хлъзгам. Камо ли да работиш, като махнеш тези лети, и тези лети старите, съвсем почваш да се хлъзгаш и не е удобно да ходиш. И по този начин, заради тази причина, ние решихме да слагаме лети директно и директно да нареждаме керамиди, за да може да стъпваме лесно на тях и да не падаме надолу връч. Още малко не остана тука и билото ще бъде затворено днеска с нова мушама и наковани до някъде лети. И утре с Божията помощ ще наковем и лети и оттам насам ще наредим и керамидите до билото. Ще сложим и капаци и ще ги замажем и с Хоросан. Това е. Нашата работа е половин работа. Работим и до тук. Половин покрив. Това ни определя, че сме до средата на покрива. И тук в края, който има някаква идея как да свържим тук двата края, защото насам няма да продължаваме да го правим, а тук трябва да завършим по някакъв начин, начин по който след време може лесно да се продължи нататъка, като се впишат керамидите една в друга, демек да не се разминават нивата. Дайте съвет, дайте наставление, благодаря за вашите коментари. Благодаря за вашите съвети, за вашите лайкови и за всичко това, което правим заедно с вас. Благодаря на всички. Пожелавам на вас хубав и приятен ден. Чао от нас!